пейчица има с... Аз виждам, че до това. Я спали да ги питаме тея. Какво да ги питаме? Ами, колко натам е? Спали да. Здравейте, далече ли е нагоре е парка? Каменните къщи? Да. Не, още малко. Благодаря ви. Не, искали... Тук тази и тя. Пътят е ужасен. Ужасен. То не са дупки, кратери. Верно се едно сме в каменната ера. На Фред Флинстоун. Фред Флинстоун, нали живеят в каменни къщи? Те затова се казват и каменните къщи и ги сравняват с къщите на Флинстоун. Направени са от камък и дърво. Мини от тази страна. Ще мина. Се разминеме, че той човека и той чакаше да си избере пътя. Не можеш ли с 30 не можеш да караш. Дупка. Ужасна дупка. Не. Динозавъроядци. Нали, ядат динозавърско. Брунтозавър, да. Нали, кучето, ти не искаш да ги гледаш. Кучето Дино е динозавър. Да, кучето Дино е динозавър. Някакво динозавърче. Дино куче. Боже. И сега какво? Надясно, направо. Тук някога е имало някаква... Не, това не е табела било. Не, надолу. Надолу е. А сам просто няма нищо. Направо са изрязани рязко отвесно. Да. Приличат на Врачанските скали. И то целият каньон е такъв. Това е Искърското дефиле, затова е така София. Това. Наистина е грандиозно. И отгоре това по-нисичкото ми прилича като някой сфинкс. И да, и като пещери има там. Тук има дупки едни. Може да е пещера. Ето, тук се вече минава в парк. Аз съм минавала с... Там горе също има. Има, да. Минавала съм по Искърското дефиле с влак и ти казвам, че нещо... С влак, там покрай, не знам, гара Пътя за Варна, нататък е, да. Яна Бов ми... Само до Лакатник. Скалите на Лакатник. Нагоре, до да. До Враца съм стигала с влак, там не. Чакай, тук ще спрем. Абе, това наистина е все едно в Майнкрафт. Нямам представа, не съм играла на Майнкрафт. Може да си поставя такива неща. Това наистина е Майнкрафт. Само някое прасенце и скеличе да излезе. В момента записвам, да знаете. Там има една къщичка. И всичко е проводено и квадратно. Не, в порта има тук. Това не е проводено и квадратно. Всичко е проводено и квадратно. Ами дай да спреме до тук. Да, бе, да. То обръща тук и върти. Стой да видиме. Така да снимам нататък. Виж колко е красиво поле. Тук има пясък. Дали мога да мина с колата през него? Май не. Точно това ти казвам, не да идва насам. Всъщност тук ще оставим колата. Така. Така, баш на пътя. Чакай да е. Ето там, виж къде обикаля.
Добре, дай гумите да са на тревата. Не знам дали баш на тревата удачно, защото има такива Бодли. Има пиранчета. Камъчета, пирончета, каквото и си, всичко има. Пиранчета. Е тук. Залагам, че са пиранчета. Тук има полянка. Да, красиво е. Погледни колко е красива поляната. И виж там на борчетата има някакви табелки на дръвчетата. Трябваше да вземем една хубава топка, като поиграем малко на футбол. То балона може А да може ни и с балона ми да. Балона може да ни е топката.